да искате хоп-хоп, спита тик-таката мощно. Пократителни литва на песата, питаме какво що. Поклон за скилра за Косио, поклон за всичките заедно общо. 102 моста злия, ма ние изобщо не го правим нарочно. Хулю, сули, пулю, путю, бруля им репутацията. На руля пред глупаците, на нула е гравитацията. Напреде към развитие съм твърдо устремен, защото надърта в мен, ако го гледам себе си, според мен си повърхностен. Повечето държите микрофон, все едно е на дървен член. Тогава работата оставам за утребателите, мърдам за други ден. Събуждам се ставам, вече е други ден. Май пак ще ги отложа, защото трябва да си отбрам човече зъбите. А колко маняци ще оценят уникат от 100 копия. Колко глупаци ще умрат свят от философия. Колко мога да викам, колкото ми се вика. Мога да те зарова с слово, но и толкова не стига. Стара се да променя музиката, тя променя мен. Защото може би дори в моят последен момент ще са в нейния тлен спасен. Плен на толкова думи спокойство, на войбойно свойство. Да всъщност са до ситуациите, когато и към мене е остро. Живее в сериозни и се смее в небрежни песни. Хип-хоп, не виде си скилър, до мен pay attention. Твоя горе, с която не мога да се бориш. Оковите плош, основи и водост се оград за този, който сдока се ново. Стоя със скорост, оставам зародиш. Припекам територия, предлагам си кой страстно зориш да ме разбереш. Макар и да знаеш, че не можеш. Понякога чувство справедливост порождава стрес и паника. Аз не пръскам от ленивост, от време на време си чешем задника. Нека с като четиво си хранят и още нека търсят милост. Аз ще плавам в бит копчен, стъпвам в пуснат, хрупвам в луднат. Чувствам хиляди пречки, тук там пречат от теме. Спъвам друг път, аз се гмуркам, плувам, пътувам навътре. Движението е задължително, именно за това бързам, усилено се, юркам, мърдам. Барабаните леки за райната, без съзнание влезе, вокалите без да отгасват, вместо да плапате без да са паднали без кравите и груп пада в скута ми, влюбвайки теб на засукани ударни. Чувстваш да дуваш ги, притъм целуваш ги, никога губя ги. Пука ми за това, което обичам, за това, което звучи без пукнатини и твърде смесли, за да бъдем точно за всяка стъпика в гида. Специално думи не е силно, да му обягваш и нивно. Ти продължаваш, макар и да осъзнаваш както оценявам интуитивно. Как е Люси? Тъпа, когато и двамата патим от гнева си, много добре знаеш, че нямаше злоба, Люси. Ево си в пореден запис, римата няма наследва. Днес е неделя, 7 август, годината е 2005-та. Деградацията не е оферта, понякога се нужда да слагам край. Записвалнията е планета, не просто става с кондензаторен майк. Тракове правим, двигателът е хай. Драги слушатели, аз съм удовлетворен от факта, че не съм най-зле. Градинките са сцена, събирайките участия. С пиво на живо сме всеки ден и очевидно лириките порастват. Разпознавам от съдбата подаръците, осъзнавам си недостатъците. В трака не си оставам непохватно ръцете, деликатно от печатците на барбанките. Не хвърлям всяки звукални диаманти, като си ги штампа не пием отдавна в рапа без рамки с марка, славам гласа ми, нямам зъби. Всъщност липсва само един, когато записваме и творим, чувствам и мисля не вредим. Последната рима ще е за приятелите много ясно, да, високо дигнат пис, а не половин.